Здравейте, аз съм GamerBone и днес ще ви покажа как да се направим ето тези. Както виждате, това се прави само две неща. Примерно, какъвто цвят искаш, килимчета и табелки. Добре, сега ще ви покажа как се правят ето тези трите. И нека да започваме с първото. Трябва да си спате една дупка. И в дупката да слагате такива табелки. Трябва да са равни, за да се получи не примерно една така, както последната. Може от вас някои от вас да го знаят, но тези, които не го знаят, сега ще им го покажа. И после върху него слагате килимите. И ето, това е много хубав килим, поне за мен, по-го предпочитам. Все едно имаш някакъв мод или нещо подобно. Добре, сега да ви покажа как се прави второто. Второто също става да са ето така, но ето е подред да ги правите, но по-лесното е да слагате ето така. Е по-лесно. То пък така не ставало. Значи така не ставало, защото са по-ниски. Добре, ето така се прави. В принцип, онова го направих ето така, просто исках да опитам да го направя както преди малко го направих. И ето, това става малко прилича на хавлия, защото те нали са шарени. И да, ето сега пристъпваме към по-якото. Поне за мен е по-яко. И ето, то не трябва да е идеално, защото на този килим целта му е да е накривен. И ето, слагаме ги. И ето, там са ето тези и ето ги тези. Дано ви е било интересно. Коментирайте, абонирайте се за мен. Това беше от мен. Чао!